Това е най-високата държавна награда в областта на културата, на духовността. И мога да ви уверя, че за поредна година журито беше изправено пред една трудна задача, защото кандидатурите бяха доста на брой и всичките бяха изключително достойни. И за нас не беше лесно да определим победителя, но толкова по-сме радостни, че накрая стигнахме до общо решение и че носител на наградата е професор Топалов, който, както знаете, е един от най-изтъкнатите изследователи на Свети Паисий Хилендарски. Всички сме имали възможност да четем неговите книги и да го също така да присъстваме на негови представяния на делото и на живота на Паисий Хилендарски. Наистина, и аз лично, защото имам честа от известно време така по-близко да контактуваме с професор Топалов на теми, които са свързани с историята, с Паисий. Изключително много се радвам, че тази награда беше присъдена тази година на него. Това, което всички ни обединява, е оценката, че тази награда отива при един от красивите умове на България, който получава признание напълно заслужено за това, че с интелекта си, с ненатрапчивото си присъствие, с скромността си, показа на България как трябва да изглежда един интелектуалец, един човек, който държи на принципите, държи на морала и може да служи за пример на всички останали. Лично за мен беше удоволствие и чест да се запозная с него преди години. Мисля, 2014 година за първи път се запознахме и от тогава да си дам сметка, че това ненатрапчиво присъствие променя всички нас и трябва да го уважаваме и да го ценим. Лично за мен една мисъл така повлия в задачите, с които трябва да се справим по неволя, а тя е: най-важното е да не влизаш в глупави битки. Затова я взех, защото е ваша мисъл. Защото в живота е като на Джек Лондоновия ринг, най-често и победителят, и победеният са еднакво бити. Човек трябва да се бие, само за да защити живота си, друг човек, принципи, кауза, семейство или отечество. Дребните битки са безсмислени. Ако повече хора, ако повече политици чуем тези мъдри думи, може би България ще бъде едно много по-хубаво място. Благодаря ви, професоре, за това. Годишната държавна награда Свети Паисий Хилендарски, учредена съгласно Закона за закрила и развитие на културата, се присъжда на професор Кирил Любомиров Топалов за изключителен принос в развитието на националната културна идентичност и духовни ценности. 1 ноември 2023 година. Благодаря за високата чест, която наистина ми се оказва. За мен това е най-високата награда. Получавал съм много награди като посланик. Те са, така да се каже, протоколни, най-високите ордени на няколко държави. Не съм им се радвал толкова, защото те са протоколни. Но тази награда за мен е най-голямата държавна награда. Награда, която я дава правителството, награда, която я дава министерството, която я дава академията, която дава едно толкова компетентно жури. Така че това е наистина наградата, която ме радва най-много.
Благодаря и за това, защото аз съм посветил живота си на възрожденската литература и съм преподавал Паисий 40 няколко години и в Софийски университет, и в други български университети, и в няколко университети в чужбина, в Гърция, в Италия, в Франция. Дори преди месец и половина четох една, казах едно слово, една лекция за Паисий в Истанбул, в нашата екзархия сред българската общност. Беше една проява, организирана от нашия посланик в Турция, господин Ангел Чулаков, който полага много усилия сега и операта наскоро там гостува за промотиране на българската култура в Турция. Научавам, че наскоро, до година, ще бъде тук при нас и ръкописната история на Петър Богдан в Националната библиотека ще бъде изложена, както разбрах. В този ход на мисли искам да кажа, че делото на Паисий е основополагащо в нашето духовно възраждане, защото той е първият, който се опитва не, а успява да възстанови историческата памет на българския народ. Народът е като човека. Изтрий му паметта и той става друг човек. Може да му сложиш каквато искаш памет. Паисий е прозрял това нещо още в така средата на 18 век и не случайно се заема да напише тази история. Едновременно с него пишат истории, той започва в Хелендарския, завършва в Зографския, пишат още двама зографски историци, които обаче, чието обаче истории не напускат стените на манастира. Един век преди Паисий, един католически епископ Петър Богдан написва история на България, но и тя потъва някъде в манастирските библиотеки и едва наскоро беше открито, че е била в един хърватски манастир, а оттам отишла в библиотеката университетската на Модена. Така беше намерена, беше разчетена, преведена и издадена и ние днес разполагаме с нея. Това е един век преди Паисий. Една година преди Паисий завършва своята история Блазиус Клайнер в Трансилвания, един католически духовник, но и неговата история остава след стените на манастира. Паисий знае много добре, че историята трябва да се разкаже, да се занесе на тези, за които е написана. И той тръгва. Знаете, че той е бил таксидиот, пътуваш монах, което означава, това му е дало възможност да създаде контакти и да види кои са родолюбивите монаси и килини, учители с българско, на които може да занесе историята си. И той отнася само до доверени хора, които я преписват. Знаете, първият препис го прави поп Стойко Владиславов в Котел, бъдещия епископ Софрони Врачански. Той прави два преписа. И след прочитането на историята става друг човек, самия той го признава, открива, че до тогава се е молил за душата, се е борил за душата си, от тук нататък трябва да се бори за своя народ. Така че със своята история, от която преписи имаме намерени около 70, а поне още два пъти толкова са загубени, унищожени, той пробужда съзнанието на българина, историческата му памет. Като пак ще кажа, ще припомня, сам я разнася и разнасяйки я така и намира края си в едно село Амбелино до Асеновград, днешния, носейки историята си. Така че неговото дело е изключително важно в този будителски смисъл. От него започва пробуждането на българската историческа памет, оттам и волята да се върне независимостта на България, България да бъде една независима и силна държава. Изключително важен жест е този. 30 години след написването от него на историята, пише историята на българи, хървати и сърби Йован Райч, един българин от Видин, семейството на родителите му от Видин. Той пише история така по-общо балканска 30 години след Паисий. Така че аз приветствам решението на нашата държава да обяви наградата на името на свети Паисий Хилендарски като най-голямата държавна награда. Това е достойно за нашата държава,
която е дала, както знам, че мое писмо на целия славянски свят, ако и това да се отлича от някои държави и някои науки, но ние знаем, че е така и сериозните учени винаги са го подчертавали, никога не са го премълчавали. И ние не трябва да го премълчаваме. Наша задача е да отстояваме своята идентичност. Включително и в по-частните неща, примерно този език, който някой нарича черковно-славянски, не е черковно-славянски, това е старобългарски език на Евтимиевата школа. И много други неща. Трябва да бъдем горди с това, което имаме, с държавата, в която живеем, с нейното минало, с нейните задачи и да гледаме по-оптимистично към бъдещето. То ни принадлежи и ни се пада. Благодаря на всички още веднъж. Живи и здраве!